Здравейте хора! Вече от 5 часа имам стрим в YouTube на живо. Ако искате, качвам видеа, гледайте ги в 5 часа точно. Качвам по 2 видеа всеки ден. Гледайте ги, много са интересни. И да кажем, че наистина са интересни, но не само ще са ви интересни, ще научите някои неща. Пишете в коментарите дали са ви харесали или не, или дайте лайк, абонирайте се, или пък ако не ви харесва, не дейте, или дайте да не ми харесва. Ако искате, натиснете камбанката за още повече, като кача видео, да ви казва, че съм качил видео. Така, от утре започваме тази прожекция в 5 часа, 2 видеа. Ако искате, гледайте го. Интересни ще са. А от другите останала част, каквото измисля, това ще качвам. За това, чао и до нови срещи!